Здравейте! Казвам се Ангел Харизанов и повече от съзнателния си живот се занимавам с автомобили. Карам ги, състезавам се с тях, снимам ги и какво ли още не. А сега ще си говорим за предстоящата зима, подготовката на автомобилите и как може да платите после. Чакай, как да платиме после? Да, плати после. Ново приложение, чрез което може да пазарувате онлайн неща на лизинг. Това пък са зимни гуми, които са към своя край. Целта на зимните гуми е да се вкопават в пътя и да търсят дори най-малкото сцепление на хлъзгавите настилки. Тук е място за кадър. Да, тези забавления, които току-що видяхте, нямаше да бъдат възможни без наличието на хубави зимни гуми, защото нямаше да има никакъв контрол. И ако трябва да използвам някаква метафора, което много обичам да правя, с чифт копита ли искате да стъпите на лед или с няколко ръце на гекон, който може да върви вертикално по стъкло? Ваше избора. И сега пак ще си кажете, какъв е пък този професор, нови зимни гуми трябва. Аз ще се жулим с старите летни, ще се оправим. Ето ви една чисто нова кола, с чисто нови зимни гуми на тотален лед. А безопасността на придвижването ни в голяма степен, в по-голямата степен, е лична отговорност и трябва да подготвим автомобилите си за зимата. Подготовката на автомобилите ни за зимата обаче често коства големи бюджети. И тук идва новото приложение за лизинг Плати после. Какво ни е нужно, за да се снабдим с неща през приложението Плати после? Трябва ни линк. Няколко линка, колкото са ни нужни. Трябва да ги въведем вътре, трябва да въведем малко лични данни и всичко останало ще бъде свършено от приложението, което е доста голямо улеснение. Ето вече сме на сайта и тук трябва да поставим линка. Кликваме на добави и продължаваме напред. Бърза снимка на личната карта. Сега селфи с личната карта. Снимах си с личната си карта, а това било кола. Попълването на данните е елементарно и вече съм на финалната права и заявката е приета. 2 бързи обаждания, 2 бързи клика, едно SMS потвърждение и вече сме готови. И очаквам зимните гуми. Плати после просто иска да ви улесни. Аз тръгвам, защото чисто новите ми зимни гуми дойдоха. А идва зима.